Здравейте в първия ден на светлата седмица. Честит празник на всички, които празнуват днес. Мога да ви поздравя с невероятно време, красиво време, хубаво пролетно време, почти в цялата страна. Казвам почти, тъй като в следващите часове до вечерта, все пак в западна България, предимно по планините и около планинските масиви, е възможно да капне в незначителни количества съвсем краткотрайно. Температурите както вчера бяха така приветливи, пролетни, така днес ще бъдат още по-високи. Очаква се в районите на Северна България да достигнат стойности от 25-26 градуса. Най-топло обаче в предстоящата седмица ще е времето вторник-сряда, когато термометрите пак в Дунавската равина ще догонят 28-почти 30 градуса в тези части на страната. Започва обаче междувременно един грамотевичен процес още от вторник, на малко места, предимно в Западна България, сряда и четвъртък на повече места, почти в цялата страна ще има и висок риск от градушки. Ще захладнее в хода на седмицата. Това ще се случи около четвъртък-петък с няколко градуса, но пък за сметка на това и валежите ще се поограничат в по-малко райони на България. Такова ще е времето. Хубава седмица от мен.